машина. Даре, мога ли да... Можеш всичко, ти можеш всичко. Да не започваме с теб след тая реклама. Нека започнем някакси по-нежно, по-начисто, по-да разчитам на Крис. Значи Румина, добре. Значи и с мен няма да почнем. Нямате проблеми. И аз ще почна с теб, Гала. Искам да те питам нещо. Добре. Ти с пчелите на Стефана разбираш ли се? Поименно ги познавам всички. Всичките, познаваш ги, добри отношения сте, защото може да стане много... Всичко, що е женски род, около Стефан го познава. Защото ако не, може да стане много лошо, ако не ще го издразнеш, могат да те нажилят. Точно това се е случило с 7 чилийски полицаи, които се опитали да арестуват протестиращи пчелари. Те били нажилени полицаите и откарани в болница. Сега, това, че има протест, нали, никога не е за добро. Случая, те са протестирали за реформи, свързани с субсидиите, да се подкрепят цените на меда, защото наистина в глобален мащаб нещата, климатичните промени, нали, достигат дори до пчеларите, до пчелите, хранителните източници на пчелите все по-намаляват. Страшна суша е в Чили. И всичко е свързано точно с това, че трябва по някакъв начин тези хора да бъдат подкрепени. Затова са излезнали на протест, има около 60 кошера и около 10 000 пчели. Което не е никак приятно, когато искаш някакъв такъв протест да... Малко да вкараш някакъв мир. Малко като кучета, които са ни насъскали срещу полицаите. Точно това влиза до някаква степен. Явно пчелите са най-добрите приятели на пчеларите. Да, да, ама... Нема, пчелите наистина умират и наистина това е проблем. Точно това е проблем. Точно това ще да ти кажа. Те като жилят, вие, нали... Те умират, естествено. Нали си представяте какво са жертвали тия пчелички? Така че въобще не искам да се отнесете с иронията. Не, шегата си е шега, но наистина изчезването на пчелите си е проблем. Защитили стопаните си, жертвайки собствения си живот. Заради стопаните. Не знам, аз не съм, сигурно ще ви изненадам, аз не съм зоолог. Не знам какво мислите за мен. Не съм зоолог, но се замислих, когато, примерно, срещнеш нова жена и тя има куче. Кучето често и във филмите сме виждали тази сценка, как те лая, по някакъв начин пази стопанката. Няма ли някакъв хейт пчелите на Стефан? Примерно той те води и казва, това е Гала, аз се обичам, аз пия с нея, тя е прекрасна. Обаче някои пчели като инстинкт просто да се юрнат, защото ревнуват. Може, разбира се. Те са твърде своенравни. Те него го жилят от време на време, като му се ядосат. Разбираш ли? Не, но е с любов, те го цункат него, цункат го. Така, да, той знаеш ли колко особено, аз съм била с него понякога, когато той, така не може само Стефан да се занимава с всичките си пчели, но е много такъв грижовен и много, много се занимава и обича. И когато отвори кошера, много често са изключително спокойни. И самия кошер е такъв като нрав. Той ги пипа, гали ги отгоре, нищо не правят. Понякога са толкова диви и буйни. Той казва, че много мразят да им мирише на парфюм, на пот и забравих на какво още беше. Ако няколко кошера, там хора, които обслужват кошерите, понякога им казва да си сменят дрехите по определени причини. И наистина има миризми, които ги дразнят, които ги възбуждат по някакъв начин, карат ги да стават агресивни. Можете и на полицаи също. То зависи от какви цветенци са събирали прашец, защото ако са били при някои такива макови растения, от които се произвеждат разни субстанции, може да има... Но аз пък искам да отдам почет на полицаите, защото ето случая стани жертва на пчелите, когато там трябва да разтурят различни други протести, се сблъскват с какви ли не протестиращи хора, трябва да проявяваме уважение и към полицаите, освен към пчелите. Абсолютно, и ако трябва да сме сериозни по тази тема, наистина пчелите умират и само да споделя една инициатива, има хората, които се интересуват, могат да проверят в интернет, да установиш кошер. Така че това е много интересно. Даряват се пари, получаваш мед в замяна, но парите си отиват по друго предназначение. Също е много интересно. Мога да ви покажа, че не се сетих преди това да го извада вчера. Точно ми е изпратил Стефан едно видео много тъжно на една пчела майка, която кошера умира и пчелата майка също едва мърда и до последно стражите и са около нея и те умират, но стоят около нея. И то е много, много хубаво видео. Съжалявам, че не го бях от профила да ви го покажа. От профила на
от профила на Стефан в Инстаграм бях разбрах много неща и там той много често качваше сторите по едно време. Напоследък не е качвал сторите с пчеличките, макар че може би сега сезона не го позволява. Вчера точно беше изненадващо хубаво времето и всички кошери, които те трябва да спят зимен сън, в момента пчелите. Не зимен сън, а въобще е такова хибернация, в особено състояние да са. Всички са навън, няма храна съответно и това е доста зле за тях, но беше много тъжно. То като картинка тъжно, виждаш как умира, тя е по-голяма пчелата майка и почти не се движи. Те умират също, но са около нея събрани всички до последно ден. Малка тъжинка, пък уявна. В едно стори на Стефан видях отношението на пчелите към майката, към царицата. Беше прекрасно. Добре, дай да ви скарам малко от кошера. Малко да ви скарам от кошера.